Засилващото се отчуждаване между Русия и Запада е тревожно, заяви германският президент Франк-Валтер Штайнмайер и подчерта необходимостта от диалог. Пред Билд-Ам-Зонтанг Штайнмайер казва, че отравянето миналия месец на английския шпионин и бивш руски офицер Сергей Скрипал, за което Лондон и съюзниците му обвиниха Русия, е било много сериозен инцидент. Но ние трябва да бъдем поне толкова обезпокоени от галопиращото отчуждаване между Русия и Запада, чието последици далеч надхвърлят този случай, каза Штайнмайер. Москва категорично отрича участие в отравянето с нервно-паралитично вещество на бившия двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му, което беше последвано от вълна от дипломатически експулсирания между Русия и западните страни. Спорът за намесата на Запада в Сирия драстично е допринесъл за напрежението през последните дни. Въпреки руските предупреждения, САЩ, Франция и Великобритания извършиха въздушни удари. Русия в събота не успя да прокара в ООН резолюция, която би осъдила агресията срещу Сирия. Штайнмайер заяви, че не можем да изоставим прекия диалог с Русия. Той също така предупреди, че не трябва да се демонизира нацията. За Сирия Штайнмайер заяви, че няма да има подобрение на място, докато американският президент Доналд Тръмп и руският му колега Владимир Путин не се ангажират конструктивно помежду си, за да се опитат да договорят решение. Разбира се, че не можете да го направите без регионалните съседи в края на краищата, но всичко започва с САЩ и Русия, цитира вестникът думите на Штайнмайер.